Дайте въпроси да отговарям, защото мнението ми е изключително лошо. Няма какво да коментирам. Това е обидна игра на нашия отбор и заслужено загубих. Предположение, че купата беше може би най-прекия път към Европа, когато беше обявена целта. Как си обяснявате поведението на отбора през по-голямата част от мача? Не обяснявам си го с това, че може би, както казваш и Томаш, някои хора трябва да излезят от зоната на комфорта. Обяснявам си с това, че не може да си толкова безразличен да губиш мач с собствен терен, да ти кара 4 гола от отбор от две група и ти да се смееш за събликалната и да не ти пука от нищо, особено някои от чужденците. Обяснявам си го с това, че някои футболисти не има местото тук в бюроя просто. Това съм убеден в това нещо, колкото и да звучи сега критично от моя страна. Аз лично искам да се извинявам най-вече от феновете за тази игра, за това поведение. И мисля, че се постарая през зимния период да намеря такива хора, които да бъдат малко по-различни като характер, като поведение и да милеят повече и да не им пука от загубите да са такова безразлични, да показват, които показаха някой днес. Пореден мач имахте сериозни претенции към съдейството, отменен гол на Камбуров, претенции за засада, много други ситуации. Имам какво да помогне. Кажете, то е смешно да тръгна да се оправдавам с съдийството, да кажа, че след като сме получили 4 гола от домакинския матч, да тръгна да се оправдавам с съдийството. Да, за мен има 100% ДУСПА и това съм убеден 1000%, че има ДУСПА. За нарушение на Мартин не мога да кажа на 100%, защото не съм видял ситуацията, но за ДУСПА съм категоричен. Но какво да кажа при положение, че не сме допуснали 4 гола? Нали, първо трябва да гледаме собствените си грешки, собствените си вина в тази ситуация. Не може да допуснеш 4 гола и не само 4 гола, положение ситуация. Чужденци ни играят, централни защитници. Надиграват ги като, как да кажа, като малки деца в детската градина. Колко от футболистите играли днес, според вас, заслужават изобщо на носят фанелката на Берое? Сега съм под емоции, сигурно ще кажа неща, които не трябва да казвам. Не искам да конкретизирам точно конкретно кой и що, но мисля, че наистина трябва да се намерят попълнения, които да милеят и да болеят и да, пак казах, да не показват това безразличие, което показаха днес някои от тях. Това отпадане до каква степен прави минимални шансовете на Берое и шестица, дали ще искате да влизате при това положение? Ами вижте, значи това заслужава, това показва, че ние нямаме този отбор, който трябва да имаме. Ние даже да се класираш, да отидеш с този отбор, какво ще направиш? Нищо не може да направиш в Европа и така нататък. Това показва, че ние не заслужаваме да се класираме и трябва да си поемем отговорността в това отношение. Сега не остава първенството, което трябва да се максимално да се влагаме. И пак казвам, остават ни проблеми, остават ни 2-3 мача, които трябва да се опитаме с наличния потенциал да ги изиграем, защото действително битката там за защитите ще бъде тежка и трудна. Изоставаме в класирането, но трябва да намерим, казах, нужните попълнения и пролетта да излезем много-много по-различен отбор, който сме сега. Видя се раздържане след влизането на Камбуров. Можеше ли по-рано да влезе или физическото състояние не помага? Трябва ли повече момчета с характер като неговия отбор? Ами, ако беше добре Мартин, ако беше, аз ще го пусна от първата мата. Много добре знаете, но просто той му помоли, че не се чувства добре, че е изморен. Все пак е на 40 години, няма как да възстанови за 2 дена. Аз исках да го запазя на втора мач, да не го пусна, ако трябва, но само може да го пусна. Лошото наше, какво е лошото? Че футболист като Мартин на 39-40 години е най-добре футболист, е лошо. Това е лошо. Това го казах и в събликалната. Не може на Мартин да му пука и да плаче и да реведа за тези мачи, а на някой да се смеят и да е безразличие вътре в събликалната. Как се решава този проблем с безразличието? Трябва да се изкарат много хора от зоната на комфорта. Това са ме. Не да чакат спокойствието, пицата сега тук да излезе 15-та, да получи заплата. Така няма как да стане. Аз не мога да се принася с това поведение, разбирате. Какви мерки ще предприемате? Какви мерки? Естествено, че трябва да търсим допълнителна селекция. Хора, които трябва да вдигнат нивото и класа и най-вече да появят характер. Не такова безразличие, което показах. Може ли за някои от футболистите това е допустения мач за Берое? Може да има и такива, ти кажа, но не искам конкретно да говоря. Кое е състоянието на Охене и на Юсупович? Може ли до края на полусезона? Не, няма. Не мога да ги използвам. Съжалявам, видях, че се принудих накрая централен защитник да пусне централен нападател, като Виктор Генев само и само да нямам никаква вариативна състава. Това е жалкото.